Here we go. So good. Now I need more or less. Stop. Somehow. I don't know how that makes sense. Here we go again. Oh, so good. Me too. Good. Няма да отида аз бе толкова. Значи няма да бе толкова. Айде отивай само, айде бе от тук. Отивай само, айде бе. Значи отивай там, айде. Значи нищо не съм направил. Отивай. Няма да дойда, не. Няма да дойда. Не. Here you go again. Няма да ме пеш повече, бе тук. И путката ми стана, така ми стана путката, толкова. Значи, трябва да седя с путката отворена, така, толкова. Айде, бе тук. Значи ти, бе тук, толкова. Значи, няма как не си, не дай да ме така. Значи путката ми стана такава, дебела такава, такова, толкова, бе тук. Here we go again. Буклук съм аз, ти си буклук. Бе тук, толкова. Ти не ме беш, давай, пима, айде, давай, айде. Давай, айде. Давай, пима, пичко ти матър, давай. Няма да ме молиш да ме беш, давай. Давай, пиме, айде, давай. Никой не ти е казал да ме молиш, давай, айде. Пичко ти, айде, давай, пиме.
No, something. Ти не искаш да No, ме беш. I'm not about chest. Не ти давам да ме беш. Ама чакай, бе. Ма пичко ти начен ходил курец, бе. Така е? Да. Аз ти давам да ме беш, обаче ти не искаш да ме беш. И защо? Защото съм курва, така ли? Stone. Така ли? Защото съм курва и не искаш да ме беш. Ама когато дойде злото до мене, ти няма да ме питаш. Аз ще те спася. Ти? Да. И ти ме говориш. Не виждам. Искаш ли да ме беш или не? Не. Не искаш да ме беш. Искаш да се махна. Така ли? Ти че, какво? Как да тебе? Не му... Какво нямаш? Хуй или не? Нищо. Какво нямаш? Да нямам хуй, нищо. Не искам те. Как да нямаш хуй, бе? Къде ти е хуй? Къде е свършил е топа? Не ме искаш. И не искаш да ме беш. И не искаш децата ти да бъдат до мене. Никога. Не. Искаш всичко да завърши спокойно. Yes. Ма аз I mean that I gotta just без мене, не мога да минеш. put the internet. And I forgot to. Искаш ли да пробваме? Искаш ли да пробваме? Ама искаш ли да пробваме? Кое да пробвам, бе? Ти да минеш без мене на границата само с него. Искаш ли? Да минем, да видиш. Искаш ли? Айде да видиш. Айде. Okay, here put the. Утре ще видим как ще минеш без мене. Какво да ти лапам коя